Тя просто искаше да помогне на болния си баща, но никога не е предполагала, че като хване волана на негово място, ще промени хода на собствения си живот. Милионерът, свикнал с лукса и студенината на бизнеса, беше просто очарован от тази проста, смела и решителна жена. Това, което започна като временно заместване, се превърна в история, която никой не можеше да предвиди. Остани с мен, защото краят на тази история ще те изненада. Преди да започнем, абонирайте се за канала, активирайте камбаната и оставете харесване. По този начин няма да пропуснете никоя от нашите невероятни истории. Сега да тръгваме. Слънцето едва беше изгряло над хоризонта, когато Клара паркира старата кола на баща си пред входа на имението. Сърцето й биеше лудо в гърдите, но тя си пое дълбоко дъх, оправи вратовръзката си и излезе, с ключовете за служебния автомобил в ръце. Никога през живота си не беше карала толкова луксозна кола, нито стъпваше на такъв грандиозен имот. Но нямаше избор. Баща й, Антонио, който беше шофьор на влиятелния бизнесмен Марсело Васкончелос в продължение на почти 20 години, беше откаран по спешност в болница с тежка пневмония. Беше студена, облачна есенна сутрин и 24-годишната Клара знаеше, че трябва да запази самообладание. Тя не можеше да покаже никаква несигурност. Тя се облече безупречно в униформата си, точно както баща й я беше учил, и стоеше и чакаше на входа на имението. Внезапно електронната врата се отвори и Марсело се появи, бързайки с блейзъра си над ръката и коженото си куфарче в ръка. Той внезапно спря, когато я видя. «Кой си ти?» попита той намръщен. Клара си пое дълбоко въздух. «Добро утро, ген Марсело. Аз съм Клара, дъщерята на Антонио. Баща ми е в болница и ме помоли да го заместя, докато се възстанови. Имам опит като частен шофьор и знам всички маршрути, по които обикновено се движите». Марсело я огледа от глава до пети. Беше безупречна, свързана коса, излъскани обувки